Добър вечер, уважаеми зрители. Вие гледате предаването Дискусионно студио на телевизия СКАТ. Аз съм Стоян Ливанов, а денят е понеделник, 15 юни 2020 година. И тази вечер ще си говорим за сдружението Родители обединени за децата или защо родители са против закона за социалните услуги. Ще ги попитам защо те твърдят, а и не само те, а и други хора твърдят, че закона за социалните услуги, покрай хубавите текстове, добрите пожелания и неща, крие и много опасни вътре възможности. Ще си говорим за протеста, който РОД организира в защита на традиционното българско семейство. Ако не остане време, ще говорим за един договор между България и Световната здравна организация, СЗО, който договор също буди много сериозни опасения сред много българи. А с кого ще говорим? Ще говорим с господин Георги Павлов, член на управителния съвет на Родители обединени за децата. Здравейте, господин Павлов. Добър вечер на вас, на вашето предаване. Тематична тениска, не пипайте децата ни. Точно така, да. Днес реших да съм с такова облекло, защото бих искал да кажа, че преди всичко ние сме родители и аз и господин Вълков, другия ви събеседник, сме хора, които са бащи, родители, съпрузи и най-вече в качеството си на такива ще говорим днес. И другия събеседник, Иван Вълков, който е юрист към Родители обединени за децата, съкратено РОД. Здравейте, господин Вълков. Здравейте, драго ми е да... И вие баща, и вие родител, 4 деца, доколкото знам. Точно така, 3 момичета и 1 момче. Да се живи и здрави. Благодаря. Така, сега. Първо да припомним, ако искате, на нашите зрители, един ваш протест от декември. Мисля, че беше 7 декември миналата година, когато телевизия СКАТ тогава направи репортаж. Ние направихме и предаване, разбира се, за да си припомня зрителите всъщност що е то РОД, Родители обединени за децата, и защо протестирате срещу закона за социалните услуги. Видео, колеги. Хиляди българи се вдигнаха на протестно шествие за отмяна на закона за социалните услуги. Част от спорните текстове са относно правомощията на неправителствените организации, частните предприемачи, предлагащи социални услуги, ролята на държавата по отношение на възпитанието и отглеждането на децата и ролята на семейството. Шествието тръгна от Националния дворец на културата и завърши пред Народното събрание. Държим да бъдем чути, че искаме отхвърляне. Не искаме корекции, не искаме поправки. Този закон сам по себе си, дори името му само като вземеш, закон за социалните услуги, това не може да влезе в българското законодателство. Ние не искаме услуга, ние не искаме задължителния характер на държавата да ни задължава да използваме тези услуги. Искаме семейството да е неприкосновено и да не бъде докосвано от никаква институция, освен при много крайна необходимост. Припомняме ви, че миналата седмица Обединени патриоти внесоха в Народното събрание искане във връзка с закона за социалните услуги, което цели отлагане на влизането в сила на спорния закон с 6 месеца. Нашето становище на представители на управляваща партия в лицето на НФСБ и господин Симеонов твърдо застанахме зад тази против тази стратегия, тъй като това касае нашите деца. Това са нашето бъдеще. Протестът днеска е с цел да се види и да се даде глас какво се случва, защото това е една тема, която, за съжаление, от по-големите управляващи партии бива игнорирана и не се дава глас. Също така и от по-големите медии, които най-вероятно за немалка част от хората е известно кого обслужват. Най-различни суросоидни НПО-та, ЛГБТИ-та и тем подобни други извъртени организации. Тук съм да подкрепя българското семейство на практика, защото по нашите ширини семейството, това е сбор от майката, бащата и техните деца. Родител едно, родител две не могат да бъдат заменени в български език с думата мамо. Gender!
тези политики, които тук ще се натрапват, Истанбулска конвенция, тези антидетски закони, те какво са? Те са разгром за Европа. Те са неща, които целят да обезверят българина в неговия европейски избор. Има част от идеологията на законите, които се противоречат на български традиции, ценности. Прекалено много власт е прехвърлено на НПО-та и част от тези имат някаква външна идеология. Организаторите бяха категорични, че ще продължат шествията, докато законът не бъде отхвърлен. Така, подобни прояви имаше в редица градове на страната, не само в София. Имаше в Варна, имаше в Бургас, имаше в Пловдив, имаше да не ги изрежем всички, защото 100% ще пропусна някой град. Сега, първо да кажете няколко думи за това, какво представлява РОД. Защото РОД не е политическа организация, въпреки че тук показаха от определена партия, от НФСБ, че ви подкрепят, от други партии хора ви подкрепят, но вие не сте политическа организация, да е ясно на всички. Накратичко, що е то РОД, как възникна и каква е целта всъщност на родители, обединение за децата. Нали? Това е съкращението РОД. Не знам, може би... Да, разбрах ви въпрос. Аз бих започнал. Може би Георги ще добави после. Първо, родители, обединение за децата като сдружение съществува от 2019 година, реално погледнато. Какво стана повода тогава? Тогава основният повод беше стратегията, която беше надвиснала над България. Да, стратегията за детето, за децата, която бяхме убеждавани по-точно, че в крайна сметка е отменена, отхвърлена и така нататък, което не се случи. В крайна сметка. Е, не, тя не беше прият. Тя не беше прията формално, но дори същия договор, който споменахте в началото, договор със Световната здравна организация, това е на практика за обикаляне на стратегията и внедряване на същите идеи без стратегията. Какъв е смисъл от отхвърлянето на стратегията тогава? Говориме, например, за проекти, като проект Inspire, който буквално е записан в договор с СЗО. И по този проект идеите за джендър и ЛГБТ образование в училищата се прокарва буквално. Така че не можем да говорим, че стратегията е отменена. На практика не. Те започнахте с този договор между СЗО, СЗАО, колеги. Аз смятах чак накрая да говорим за него, но вие започнахте. Какво представлява този договор между България и Световната здравна организация? Всъщност, какво съдържа? Аз, честно казвам, за първи път чух за него от вас. Вярно, че напоследък не следя много внимателно в тази сфера какво се случва. Имаше други много така нашумели теми, но... По принцип, напоследък има много новини около СЗО, защото, знаете, по време на пандемията те бяха тези, които трябваше да предупреждават, да насочат, да напътстват. И добре знаете също, че в крайна сметка недоволен от техните, така да кажем в кавички, услуги, господин Тръмп скъса договора с тях. Спря финансирането просто. Което, да ви кажа, много ме зарадва. Ама една голяма група страни поиска разследване на дейността на Световната здравна организация. Не само Съединените щати. Много добре. Защото се твърди, че тя е била в конкретния случай под силното влияние на Китай. И си спомняме противоречивите сигнали, които даваше. Например, дълго време казваше, не носете маски, те са вредни. След това изведнъж за 24 часа казаха, ама не, но всички носете маски, дори и навън, защото те много помагат. Но това са само такива отделни примери. Кажете за този договор нещо по-конкретно. Конкретно беше подписан такъв договор април месец между България и Световната здравна организация. И най-притеснителното, за което вече казах, че на практика... проекти, които бяха замислени да бъдат внедрени през стратегията, стават реалност чрез този договор. Това е основният проблем, без да навлизаме в самата дълбочинна конкретика. Това е смисъл на този договор. Господин Вълков, сега колегите ще покажат едни кадри от предаване на шведска телевизия, в което предаване става въпрос, че в Швеция
една от страните, в които най-много, да, ето ги, започвате и кадри, да, най-широко се разпространява ювеналната юстиция, те наречен модел Барневерн, който е норвежки модел, но в Швеция е широко разпространен, се повдига много сериозна дискусия в момента за това, което се извършва. Тая дискусия не за първи път се повдига, но този път и градуса е доста висок. Да. Всъщност, вие ги следите тези неща. Не знам, после ще направим връзката и с България, защото мнозина казват, абе, те там някакви норвежки, някакви шведски, нас какво не интересуват. Тук се повдига въпроса как социалните служби буквално разбиват семейства и в противоречие с интересите на самите деца ги отнемат от семействата. Да, тук показват кадри, има интервюта с потърпевши семейства. Какво се случва всъщност? Какво не знаем достатъчно в България за този модел, който се прилага? Главното, което виждаме с този репортаж от Швеция, който е показан по тяхната централна телевизия, основна телевизия, СВТ, това, което виждаме, е историята на едно дете, което е на 12 години. Още от самото си раждане е поверено на приемно семейство. Обаче на 12 години, поради някакъв инцидент в махалата, така да кажем по-нашински, отнема детето, защото не е било в сигурна среда. То не е засегнато. То самото казва, че не е било засегнато от този инцидент. Става въпрос за изнасилване някакво, но детето няма общо с това изнасилване, реално погледнато. Обаче отнемат, извежда детето и от приемното семейство. В момента детето се намира в институция, в техните социални институции и не може да го посещават, нито могат да имат някаква връзка с него, буквално е забранено, нито неговите биологични родители, нито приемното семейство, при което е прекарало живота си. Буквално, когато отиват родителите и искат да говорят за този проблем с социалните, те им казват, вие защо сте се свързали с журналистите? И започват да ги хокат, да им се карат и да им казват, повече няма да създавате контакти с журналисти, няма да пишете към вестници и така нататък. Може да погледнете, който му е интересно. Действително е една смразяваща история и искам да ви кажа, че не сме далече от тази реалност. Защото съвсем наскоро беше случая с Лютфи, изведен от полицията, изведен от социалните, и който не е проследил история, това беше пак миналата седмица. Хубаво е да погледнете тази отново пократителна новина, как от един баща се отнема дете, детето е на лекарства и седмица след отнемането детето почива. Кой носи отговорност? Институциите си измиват ръцете. А защо почива? На 1 февруари госпожа Деница Сачева, министър на труда и социалната политика, каза в общественото пространство, не отнемаме, а връщаме деца в семействата им. Това е нейна реплика. Така че, ако трябва да свържим с конкретния случай с детето Лютфи на 3 години, с неговия баща Шукри Захириев, детето е имало бъбречна недостатъчност и запушени бъбречни жлези. Майката е била в чужбина, явно не са били в добри взаимоотношения с бащата. Бащата потърсва социалните служби и държавата, държавните органи, за да има пълни права на детето, за да може да го изведе в Турция на лечение за неговите здравословни проблеми. Тъй като му трябва такъв документ, за да има право да го изведе, тъй като в България не може да му се предостави такова лечение. Социалната грижа и социалната помощ на държавата и на Министерството на труда и социалната политика, ЯСИПЕТ-та и закрилата на детето в България, предоставят такава социална помощ, че с полиция, полицайка, жена хваща детето, натиква го в патрулката, детето крещи на български и на турски татко, татко, буба, буба. Бащата Шукри вече не вижда детето си и след 8 дни това дете почива, за което искаме да изкажем сърдечни, като родители, искаме да изкажем сърдечни съболезнования на този баща. Детето е върнато, само че как е върнато това дете? Мъртво в ковчег. Нали? Добре, от какво почива? Аз това, което се е записано, нали, в смъртния акт, модерната в момента болест, нали, покрай коронавируса и покрай пандемията, двустранна пневмония. Така е записано.
Двустранната пневмония е сериозна болест и много преди коронавируса. Но това наистина е много, много странен случай. Родител иска да лекува детето си и те му го отнемат. Аз искрено се надявам, вие предполагам сте подали сигнали до прокуратура и така нататък. Еми, те са самосезирали органите и ще има разследване, но като гледахме патоса, нали, като гледахме начина по който социалните работници с лека усмивка на устата и с звучени фрази, как обясняват, че всичко от страна на държавата е изпълнено. Нали, те са спазили всички предписания, всички наредби. Добре, господа, ама трябва да превръщаме социалните работници въобще, социалната система на България в някакви врагове. Нещо, което да ги гледаме. А извинете, но както е неопределение, една определена част от американското население го приучават да си гледа на полицаите. Като враг. Той винаги е враг. Това е врага, който нали, там е така. Трябва ли да гледаме по този начин на социалната система? Още повече тези социални работници, да кажем, говоря не конкретно тези, нали, които са отнели детето, но социалните работници в България по време на сегашното изварено положение и така нататък имаха много тежка работа и се справиха. Всъщност, къде е опасността от влизането в сила на закона за социалните услуги? Втората тема, колеги. Точно така, благодаря ви. Каква е опасността? Защото аз не вярвам, че по-голямата част от тези хора са някакви злонамерени злодеи, които нарочно искат да направят нещо. Не, някъде другаде според мен се крие. Опасността не е в самите социални работници като хора, като личности, индивидуалности и така нататък. Опасността е в системата, която в момента се изгражда, вече до някаква степен е изградена и продължава да се изгражда. Една система, в която социалният работник, назначен от дирекция социално подпомагане, води мултидисциплинарен екип. Това е промяната, която въвежда Закон за социалните услуги в своите преходни и заключителни разпоредби. И с тях се променя 36Г на закона за закрила на детето. В този член пише, че социалният работник е водещ екипа, а в този екип влиза след едно телефонно обаждане от социалния работник районния прокурор. Това е пълният абсурд на този закон. Нас ни обвиняват по някакъв начин, че профанизират. Опитва се да профанизират. Добре, защо е абсурд? Не е ли хубаво да бъде под надзор на прокуратурата това, което ще бъде извършено? Ако има наистина сериозни сигнали, че едно дете наистина е в риск, защото има такива деца и вие знаете, поставено в условия на семейно насилие, на заплаха за здравето, за живота му, има факта. Не е като да няма. Въпросът е следния. Въпросът не е в това да бъде ли или да не бъде сезиран, сезирана прокуратурата. Това е правилният подход. Въпросът е, че прокурора влиза на разположение и може да се каже дори в определена степен на подчинение на социалния работник. И тук става въпрос вече за един основен демократичен принцип, конституционен и по закона за съдебната власт. Прокуратурата, като част от съдебната власт, е независима. Да. Тя не може да бъде в ничие подчинение, освен строгата йерархия, в която работи прокуратурата и главния, в тази йерархия е главния прокурор. Те се подчиняват и имат своя йерархия. Не може прокуратурата, като независима съдебна власт, да бъде в подчинение или в разположение с едно телефонно обаждане да го привиква социалния работник. Добре. Сега ще трябва след мъничко да направим прекъсване за кратките новини, но какво се случва, ако влезе този, какъв беше мултидисциплинарен екип в някакво семейство и там, освен социалния работник, там трябва да бъде и прокурор, друго полицай, предполагам. Полицай е задължително, районен инспектор или така нататък, няма значение. От здравните власти трябва да има представител, от общината така трябва да има представител и включително... Кое му е опасното на това за прокурора, разбрахме? Включително представител на частен доставчик на социална услуга. Включително той е сложен на едно ниво с прокурора в този екип. Те са буквално на едно ниво и двамата биват повиквани и биват на разположение на този социален работник. НПО-то е част, доставчика на социални услуги е част от мултидисциплинарния екип. Значи имаме също така и представител от МОН, от образованието, медицински работник и частник, който е част от мултидисциплинарния екип. Вие питате къде е опасността в ЗСУ в конкретния случай, ще ви кажа. Аз съм от Асеновград. Вчера проведахме митинг-шествие на площада в Асеновград
с две точки. Едната е закон за социалните услуги, искане за пълна отмяна моментална, тъй като, пак казваме, този закон е тоталитарен и е вреден за нашето общество. Втората беше връщане на едно 4-годишно дете от Асеновград, което беше изведено от детска градина с полицай и социален работник въз основа на социален доклад, написан от социалния работник. Значи социалният работник отива в полицията, дават му се двама дежурни полицая, той отива в детската градина, пише, че има непосредствен риск, а всъщност детето не е в дома, той е в детската градина, а там за него няма непосредствен риск. Изведено е 7 месеца граждани и родители от Асеновград помагаме на семейството детето да бъде върнато в дома му. 7 месеца няма обвинения срещу за насилие. В смисъл, социалният доклад пише, че има насилие, но прокуратурата, нито съда е доказал такова. Господин Павлов, продължаваме след кратко прекъсване, прекъсване за кратките новини. Продължаваме. Ще разкажете, ще доразвиете този случай, защото не за първи път нашите зрители чуват за такива случаи, в които някой си подава сигнал, някой си пише доклад, но реални доказателства за насилие, за деца, които са наистина в тежко положение, сериозно положение, няма и не се намират. Гледайте ни.